Втора осмина финална среща от турнира за Купата на панаирните градове. На препълнения стадион 9 септември в Пловдив излизат отборите на Локомотив и Ювентус. След преодоляването на Войводина Нови Сад в първия кръг и Петролул Румъния във втория, отборът на пловдивския Локомотив се изправя на осмина финала срещу италианския грант Ювентус. Този осмина финал е с тежестта на четвъртфинал, тъй като дава право на директно класиране в полуфиналната четворка. След постигнато авторитетно реми в първата среща на Апенините, на реванша в Пловдив българските футболисти гледат оптимистично напред към победата и евентуално участие в полуфинал. 10 март 1965 година. Това е датата на срещата реванш. Главният съдия Домитреско от Румъния, асистиран от капитаните, хвърля жребия и матчът може да започне. Гостите от Ювентус в традиционното си бяло-черно рае на фланелките излизат в състав: Анзолин, Гори, Бенито Сарти, Салваторе, Кастано, Леончини, Стакини, Луис Дел Сол, Дино да Коста, Бруно Мация и Джан Пауло Маникели. Имена като Луис Дел Сол, капитан на испанския национален отбор, бразилецът Дино да Коста и италианския национал Бенито Сарти не се нуждаят от коментар, заедно с аржентинеца Омар Сивори и французина Комбен диктуват футболната мода в Европа по това време. 11-торката на Локомотив, водена от старши треньора Димитър Григоров, е в следния състав: Станчо Бончев, вратар; в защита Илия Бекяров, Иван Бояджиев, Страти Младенов и Иван Манолов; в средата на терена и в нападение Иван Занев, Димитър Молетаров, Иван Енчев, Спас Илиев, Иван Кънчев и Петър Колев. Пловдивските играчи излизат крайно мобилизирани на терена. Още от първия съдийски сигнал те прилагат натиск и създават множество голови ситуации. Футболистите на Локомотив не са притеснени от името на съперника и водени от Колев и Кънчев играят сякаш срещу тях не е излязъл европейският грант Ювентус. Минутите текат и голът не закъснява. В поредната атака на домакините се включва и бранителят Манолов. След като изстрелената топка отскача от крак на крак, накрая попада в него и той с удар от около 25 метра стреля ниско и остро към вратата. Вратарят на Ювентус Анзолин я пропуска под плонжа си. Резултатът е открит. Минутата на българската радост е четвърта. Какво хубаво начало за пловдивчани в реванша! Локомотив води с 1-0. Италианците започват от центъра. Радостна вълна залива хората по трибуните. Ликуват и запалянковците, обсъдили близките до стадиона Тополи. Ефектът от това попадение действа като психологически шок за гостите. Действията на италианския носител на купата стават припряни. Гостите допускат редица грешки в отбрана. Обратно, носени на крилете на вдъхновението, домакините налагат натиск. В разстояние само на 3 минути, между 22-та и 24-та, тандемът Молетаров-Енчев сътворява хубави атаки от дясно. Следват нови динамични събития в половината на Ювентус. Българският тим изпълнява 2 последователни корнера. Следва меле пред вратата на Анзолин, който не успява да отбие топката и тя за втори път се озовава в мрежата му. Нова българска радост. Уви не. Главният рефер Домитреско не признава напълно редовния гол. Малка утеха за всички българи остава фактът, че след края на срещата никой, дори самият съдия, не може да даде смислено обяснение защо е отменен голът на пловдивския Локомотив. Тази спорна ситуация не сумява домакините. Следват нови непрестанни атаки на пловдивските железничари. Редят се и нови пропуски. Отборът на Ювентус е приел играта в своята половина. Епизодични са влизанията на гостите в българското поле. Първият свой удар в рамките на вратата на Станчо Бончев те нанасят едва в 45-та минута. За наша зла участ, това изпълнение на Мация се превръща в гол. Резултатът е изравнен 1-1. Попадението на италианския тим идва непосредствено преди почивката. От психологическа гледна точка един такъв нелеп гол би смутил играчите на пловдивския Локомотив.
За наша радост, българският представител в надпреварата за купата на панаирните градове не се пречупва, а с нова амбиция започва офанзивата си към вратата на Ювентус и след антракта. Атаките на пловдивските железничари срещат добре организираната отбрана на гостите. Показателен е факта, че парагвайският треньор на италианците Ериберто Херера подвиква непрестанно от скамейката всички да се връщат назад, за да се пази равният резултат. Нареждането му е изпълнено дори от централния нападател на Ювентус Да Коста, който става по същество трети централен защитник. Едва ли има по-красноречиво доказателство от това за пълното превъзходство на Локомотив Пловдив и през второто полувреме. И в него пловдивчани са крайно мобилизирани и търсят непрестанно развръзката в своя полза. Тази тяхна амбиция продължава през всичките втори 45 минути. Нагледна илюстрация за техния непрестанен натиск представлява изораната нива пред вратаря на Ювентус Андзолин, в каквато се е превърнало вратарското му поле. Настървените пловдивски нападатели създават доста възможности за гол. Италианската половина на терена е преситена от футболисти и на двата отбора. Гостите продължават да са плътно прибрани в своето поле. Играчите от Торино накъсват играта с фалове, но и те, както и корнерите, не носят успех за българския тим. Епизодичните влизания на футболисти на старата госпожа към пловдивската врата не вещаят опасности за българския страж Станчо Бончев. На ответната врата играчите на Локомотив пропускат редица възможности. Минутите до края на срещата изтичат удивително бързо. У зрителите остава усещането, че е изпуснат решителния миг за завършващ точен удар в мрежата на Ювентус. Последният съдийски сигнал идва при непроменен резултат – 1-1. Следва трета решителна среща, която след кратки преговори между ръководствата на двата клуба е решено да се играе отново в Торино. Футболистите на Локомотив, водени от своя треньор Димитър Григоров, излизат на препълнения стадио Комунале с гордо вдигнати глави и дори на моменти успяват да надиграят именития си домакин. Такава е и ситуацията в 17-та минута на първото полувреме, когато след прекрасна атака голмайсторът на Локомотив Иван Кънчев открива резултата – 1-0 за пловдивчани. Българските футболисти се виждат все по-близо до полуфинала, но при една атака на Ювентус страничният съдия маркира засада. Вратарят на Локомотив спира да играе, но въпреки това аржентинецът Омар Сивори вкарва топката в мрежата. Швейцарският рефер от италиански происход Бокели пренебрегва сигнала на своя колега и зачита попадението. Резултатът е изравнен. Така срещата достига до продължения, където отново Сивори бележи и слага край на италианските мъки. Ювентус е на полуфинал, а за пловдивчани остават спомените от доброто си представяне и записват мачовете от март 1965 година с златни букви в своята клубна история.